И какво става, хора? В момента ще отваряме, както ви обещах в едното видео, ще отваряме тези два фестив лъки блока. О, да, и между другото получих гифтини спайдерини. Окей, спално се левака. Чакай да видя. Окей, няма мутация. Да, това са нашите два лъки блоки. В момента са сестра ми, т.е. тя ще ги отворя така. Ако искаш да отворя единият и другия. Не. Добре. Ти отвори двата. Задържа тогава. Да. Окей, да видим какво ще ни спадне. Я, какво? Я, какво е това? Я, чакай. Триплито тралеритус. Бро, това е супер рядко. По колко на секунда? 3,5 милиона. Окей, благодаря ти. За нищо. И сега отвори другия. Не гледай. И аз не гледам. Я? Я? Панданини фрустини. Окей, благодаря. И това също е много добро. Това го няма в индекс. Зарадвам се. Сега ги имам в индекса. Благодаря. Чао.